Задър, приятели! Днеска ще играем с бота Алекс. Който е бот, защото е слаб. Хайде! Защо играеш, бе? И той ме измами, има 70 героя. Надел съм си най-силния. И да, поканя Алекса, той не ме приема поканата. Що те бот? Защо не приемаш поканата? Сложи ме още една. Какво ти става? Сложи ме още една. Хора, май няма да играем с Алекс. Добре, ще играем с бот. Щом Алекс не иска да играе с мен. Ти не ми пращаш покана. Пращам ти. Ти. Ама ти май само я махаш. Хора, един бот май е по-силен от Алекс, затова ще играе с бот. То не мога да ти поканя. Не съм се записал правилно. Кристиане! Аз те каня. Кристиане, преди ми покана. Хора... Ако заснемаш видеото, ям безкрита в момента. Заснемаш ли клип видео? Да, сега снимам. Видях как се махна! Видях как се махна! Видях как се махна! Не съм го махнал! Не ми изписва нищо! Ти ме махна! Ти се махна в момента. Видяхте, че си се махнал. Хубаво ли ти е да те отстранят? Двамата в едно ли си играем? Да? Ти знаеш и ще сме само двамата. Защото ще те бия по най-лесния начин, защото май си слаб герой. Къде си? Не те виждам. И нямаме право да взимаме кутийки. Моля? Да. Нямаме право да взимаме кутийки. Честно и почтено. Да е честна и почтена играта. Човек, ти къде си? Банката няма. Май знам къде си. What? Как? Виждаш ли ме? Не. Покажи се.
Сега виждаш ли ме? Без лъжи! Добре, сменяме героите. Добре. Готово. Сменяй го. Да, смених си героя. Как ли без кутийки? Да, всеки рунд без кутийки. О, не, аз вече не знам къде си. Много съм добър. Не бях с този гаджет. Добре, пак сменяме герой. Сега си мъртъв. Казвам ти, мъртъв си. Мъртъв си. Мъртъв си. Ти си мъртъв. Ти си мъртъв. Аре, лей! Сега сте ви. Сега сте ви. Сте таланта. Какво? Новия герой. Да. Окей. Искаш лошата артилерия. Искаш лошата артилерия. Добре. Сега ще видиш. Аре, сега ще проверя пак. О, не. Сега какво си изладил? Аз го имам. Имаш ли го? Вече знам къде си. What? Не съм те виждал нито един път. Тига не лази. Сега виждаш ли ме? Къде си? Ето. Ето те! Ела ми е. Идвай, къде си? Камония. Какво направи това? Той подскочи. Нямаш план. Сори. Чакай. Не взимай. Нямаш право. Ще си го представите малко повече. Упс. Без да исках. Не ги взимай. Аз не ги взимам. Хей! Нали тежката артилерия? Ако искаш сега да дойде. Искаш ли? Добре. Аз ще ви 23 пъти. Сега тежката артилерия, да ти казвам. Сега е тежката артилерия. Сега за теб ще бъде убитата ти артилерия. Защото ще те унищожи, съм ти по-малко мини-герой. Ева. Имаш Едгар ли? Мога да размам. Имаш ли Едгар? Не. Хайде. Мъртъв си. Мъртъв си. Мъртъв си. А не за той избра Франк. Много е слаб този герой. Казваш ти, бибито е слаба. Не грешиш? Само да ми дойдеш си мъртъв. Аз знам къде си. Знам къде си. Бам!
Бам! Бам! Останах на 400. Добре. Ще се опитам с някой, който е тежката артилерия. Вече няма да ти се дам. Вече няма да ти се дам. Аз няма ти се дам. Хайде. Сега къв си е избрал. Леле, страх ме топа с него малко. А сега, тежката артилерия ли? Как си силно съм изполетял такъв? Това ми е. Не! Ами окей. Окей. Другия ми герой, който щях да използвам е ето този, защото бие ненормален демидж. И само чакам да ми тиснеш плей. Да те бия. Сега аз ли бия? Сега? Страх ме този път. Излъгах. Не те е страх? Еми, ями ела. А къде си? Как не си тука? Как не си тука? А, май. Си тука? Какъв беше този ненормален демидж? Добре, сега задя тежката артилерия. Най-тежката артилерия. Аз ще дам път. Който... Аз ще те убия. Аз тук ще те мисли. Не искам да се докосвам просто. Ще убия. Добре, с кой си? О, не, сега много силен ги го избрал. Не, силен. Казваш. Сега този път никак не трябва да ме откриеш къде съм. Полезно е да имам далеч. Не! Къв беше ти? Знаеш си, че... Казах, че ти се убия много лесно. О, Вадя, тежката артилерия. А това ще ти е най-тежката артилерия. Еми, ще видим. Четвъртата сигурно най-тежка. Ихе! Идвай ми. Аз си си мъртъв, бе. Ти си мъртъв. Видяхте! Помръдна. Помръдна. Ти помръдна. Ама ти беше с май сетко. Преди малко беше сетко. Не вярно. Бори се. Ако искаш пак бъдеш Франк. Пак да бъда? Не, мерси. А, не. Ще бъда Сейтоя. И готов ли си за сладоледени суники? Знам с кой си. С Лу. Аз го нямам. Идвам при тебе. Нямам страх, от нищо нямам страх. Не ме е страх, аз от нищо нямам страх. Я се отихна. Ти... Ела се би като жена.
О, не! О, но. Ха! Ай, как те убил. Добре, да видим. Чуди се как да имам ли? И му отворих бралпа. Ти си мъртъв. Къде си? Тук. Къде? Къде си? Тук се издадох. Човек, ти страхливец ли си? Ама ти не си се биш от близко. What? Нямаше нужда да пуснеш тази суперсила, тя нищо не прави. Само ни остава, само ние двамата седим. Да. Сега няма да се криеш в храстите. Вече ново правило. През криене в храсти. Защото ще ти дам един урок. Обаче аз съм слаб герой. Ще пак слаби така. Без криене в храстите. Добре, мен ме е страх, аз съм безстрашен. Има откъде имаш 1000 кръв. Стати съм с герой, който е. Ела в храстите, ако искаш. Не, абе стига, стой там! Аре бе, говно такова. Ама ти си пъзло! Ако искаш, стой в храстите. Ела. Знаеш кога аз тук ще се заведя? Ела при добрите храсти. Ела при добрите храсти. Влез. Нямаме справо. Не знам, просто правено нещо. Опа! Без да искам. Ай! Ела при добрите храсти. О, не, аз съм зачекнат. Не! Не! Искаш ли аз сега да те пребия? Ново правило. Без да стоим на едно място. Добре. Не да се криеш и да, когато няма място, въгъла, да ме убиеш. Добре. Лесно се срещаме като мангари. Окей. Ела ти да те убия. Seriously? Много си бавен. Добре, че имах супер скорост. Окей. Ника сега почва. Сега ще те размажа на тепиха. Аз ще те размажа на палачинко. Вау. Примо. Ела ми. Малко
Маркуче е радостен. Ай! Бъгва ми! О, идва при теб тогава. Не! Нема се лъщал. Наби ми малко. Ела бе, не се бил далеко. Абеш! Носи крив. Ама стига! Нямаш право постоянно да бягаш, идвай! Стига бяга! Добре да идвам. Това е ново правило вече. Заради теб. На мен ми спря! Букиграйте Стар Пауъра. Да, знам. Ако ме убиеш, то ги аз умирам на. Май ще умреш. Да, умирам. Човек сто се герой избра. Няма да казваме на този човек. Кой да идва ми се? Oh yes, come on baby. О, не! О, шит! О, шит! О, шит! Така. От кога не съм те обидвал? Мъртъв си, мъртъв си. Мъртъв ли съм? Мъртъв ли съм? Сега ще видиш. Oh yes. О, колко късно ще е. Ай! Стига бе! Как? Добре, трябва да избера много тегъв герой. Искаш ли този път мир да избера най-слабите си герои? Добре. Да го намеря само. Кой ми е най-слабият герой? Ето извади. What? Това не ти знаеш това кой е герой. Къде си? Къде си? Елаха! Не се кри! То верно силен бе. Как знаеш слабия си герой ме уби? Как? Добре, аре сега да приключим този клип и да играем на Roblox. То е 23 минути вече, трябва да приключваме. Приятели, трябва да приключваме това видео. Естествено, че Алекс е нуб, както разбрахме това видео. Бих го с най-слабия си герой. Срещу най-силния му герой. И чао! Абонирайте се и дайте лайк на това видео. Или ще бъдете мъртви. Абонирайте за канала, за да правим още такива яки видеа. Да, и се абонирате или ще бъдете мъртви от мен и Алекс. Аре, чао!